Добър вечер, успешни млади хора. Отново имаме включване от масата, където днес ядем ориз с банани ананас в компанията на Арткурва. Благодаря. Моля. Ти ли си Арткурвата? Как така? Не. Също е Столтбак. Не знам за какво говориш. Аз съм да Арткурва Хънтър. Именно ти ги имаш, не аз. Да, ще подарам, да станеш ти. Ма ти си Арткурва, значи. Добре, сега си хъса. Там дед не съм курва. Малко. Няма да говориш някои неща. Ей, знаеш какво мога да направя така? На лъжицата? Да. Това буквално е супер умно. Защото така и така, като си загреба, то имам храна в устата, не трябва да говоря. То съм една си много лъжица. Много добре съм го избрала. Ама не си учила много сурда. Що? Сладко е. Банана си учила, ама някакво. Сладко. Спорт с шоколадовия протеин. На Proof Nutrition с Cotton Tone 10. Иначе, днес е сряда. Ти вече го прави, няма смисъл да го кажам. Сряда, часа е 7 без 7. Вчера тренирахме сутринта, днес тренираме вечерта. Даваме възможно най-дълъг период от време между двата дена, в които организма да почине, за да го натоварим отново както трябва. И просто съм на работа. Е, може да идем сутринта. Не избрахме да не отидем. В 7 сутринта. Еми. Именно, отново неоптимален час. И отиваме в, може би, най-натоварения час от денонощието. Anyways, имам тяга. Та. Чай, имам тяга. Отново, както всяка седмица в среда. Някой ще каже, Антони, тренировките се повтарят супер много. Да. Това е идеята на програма. Идеята е да прогресираш едни и същи движения, всяка една тренировка, всяка една седмица, за да може реално да ставаш по-добър в нещо, над което се концентрираш. В случая това са клек, лежанка и тяга. Слей. Тройка на RPE 7 с кап 182,5, което са същите килограми, които миналата седмица брутастически унищожих на The World за двойка. Коко! Имаме папагал, който само издава звуци. Поне да говоря, ще да го... Говори? Да го ползвам за контент. Малко си говорихте. Говорихме си ние. Тяга, аксесуарите са абсолютно същите след това. Тая тоя кап на 182,5. Емо пак ми е дал по-малко от това, което мога всъщност. Това 182 ще го движим на 5,5-6, буквално. На 6. Тъй като в момента съм в процес на изместване към Варна, и не разполагам с нещата си от Кикс България. Това не ме възпрепятства от това да ви кажа, че в момента на сайта може да получите 20% намаление на всички модели, които имат един ден експресна доставка. Обувки, тениски, свитчери, якета, панталони, какво пропускам. Всякакви аксесуари, код GLIST20 за отстъпка на сайта на Кикс. Линка е в описанието. Аз си довършвам ориза. И отивам да прогресирам отново същото движение, което... Коко! Коко! Точно когато си мислех, че няма как да стане по-зле. Момчета, намерете си жена, която е почти толкова, ако не по-голяма от Ис от вас. Обещавам ви, че ще ми благодарите. Иначе, отивам да прогресирам същите три движения. И събирам пакетите и ще се видим в залата. Мокни ме. Моля, кой си сети? Ало, здрасти, мамо. Добре, тренирам. А? И след като тренирам, къде може да съм?
Не особено. Спешно ли е нещо? Да. Ако искаш, може по-късно да се чуем. Не знам как и защо. Но майка ми винаги ще успея да подбере най-неподходящите моменти ми се обажда. Няма значение, ние я обичаме въпреки това. О. И поради непредвидения трафик в залата днес, в началото ще ползваме този ъгъл, защото малко няма къде иначе. Но е пълно и влажно и ако изпусна нещо, ще бъде гадно. Последната белта загрявка. След това 170 и 182. Следната загрявка трябва сега да убия, смажа, размажа, разнищя и после дръпна 182 на RPE 3. Това буквално трябва да се движи RPE 0. Добре. Дойде време и за бодибилдърската част от нашата тренировка днес. О! Окей. О, майко. Тягата се движи, може би близко до очакването. Очаквах, може би да се движи една идея. По-бързо и по... Как да го кажа? Не разпорващо палеца ми. Буквално... Проблема с днешната серия беше буквално само това. И то заради влагата. Реално, ако не беше толкова важно, талко от ръцата ми нямаше да падне толкова лесно. И да трябва да се слагам между реповете талко. Но да, след трето повторение скъсах палеца.
е така. Последствие това е, е това квадратче тук. Просто кожа нямате. Има лято. Така че да, може би ще бъде проблем с тренировката в събота, тягата в събота. Може би не, предстои да разберем. О. Сега, още две серии лапо дам. Гребане. Лек рост. Бицепс. Супер! Мога да се... Ако може да се... Нищо не чух. Сега е... Първо майка ми, първо баща ми. Страхотно. Две серии от това, защото няма къде да правя гребания в момента и после ги правя. Се надявам да не умра. Още една. Винаги съм предпочитал тази машина пред легнал варианта, който е легналия. Поради някаква причина, просто го усещам по-добре. И на следващия ден рано го усещам като че е имал натоварване там, което е идеята. Макар че не винаги е нужно да имаш мускулна треска от тренировката от вчерашния ден, за да е било хубава тренировка. Но това дори не е мускулна треска, е просто такова горено. И усещане, че там е протекло някакво, някакъв вид натоварване. Искам някаква хубава песен. Песен. Продължавам да искам песен. Арде. Няма повече да тренирам с Light Songs на Шофо. Нищо хубаво няма там. Арде. Добре. Вирго. Аре, тъмън с розовата бандана. Стария Вирго прави лек кърос.
Добре, с тази машина ще ставаме добри приятели. Радвам се, че ще мога да тренирам на нея вече редовно. О, не само като съм тук. За по няколко дена. Още две. Е, сега ще кажа. Ако застана само на това и си хванали машината и си опъна хубаво ръката и опира метка долу. Там долу. И реално не мога хубаво да стречна този мускул, без да изгубя напрежение, защото се опира долу. А тук, като съм облегнал за това и даже малко като бутна газа назад, и като хвана и отпуснах, не виж къде имам още колко имам отпред и трябва да се надигне, за да се отпусне. Ох, взето за добра контракция. Нали знаеш, като раждаш контракция. Знаеш? Къде знаеш? Как така? А искаш да разбереш? Не, никога. Не и скоро. Добре? Yeah.
Беше много леко. Трябва малко да го напълниме този бицепс, че иначе няма да порасне. Трябва сега ми се спукат палците на ръката. Thank you.
Добре. А, застави. Не, също стой са. Застани също огледалото. Ти какво е? А, лац прият ли сме? А, с това не няма какво да правиш. Как се прави, да, добре. Добре, айде, тога сега ще го учим. Ама трябва да имаш? Да. Какво трябва да имаш? Добре. Ти имаш, въпросът е да знаеш как да ги изкараш. Не знам. Отпусни се. Отпусни се напълно. Значи, мисли го като гребане. Добре. Дай, отпред сега ръцете. И от тука гребеш, но както се на лакти ти искаш да ти отидат в задния джоб. И трябва е тука да усещаш всичко как се стяга. Стяга, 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 стяга. Ама сви си, сви лакти. Да, ай пак отпред. Давай са. И от тука трябва кокълчетата ти на показалеца, докато държиш напрежението, да ги забиеш е тука, в хълбуците. Дай пак. Дай. Това е замаряш това е? Е, да. Не, няма проблем, няма проблем е тук малко да отвориш. Но идеята е да си държиш напрежението в гърба, да си го усещаш стегнат. Виж сега моите лакти как са, виж твоите как са. Ти, като си е така, от тук и аз не мога да ги сложа. И, не, нали, не е нужно да се баш по тялото, но е... Идеята е да се движа така, че да мога да стегнеш тук. Защото ако направя така, нали, не мога да си стегна тук нищо. Но ако са, нали, по тялото повече, схващаш ли идеята? И тук изпъчваш гърдите нагоре и, и натискаш кокълчета в хълбуците и трябва да излязат. Е, трябва е тук да усетиш как се отваряш. Това е много. Никой не е казал, че е лесно. Не това, нещо по-лесно. Какво по-лесно? Не знам. Така. Ето така, ако мама, то... Не трябва ли? Не. Ами какво? Виж, като застани както застанете сега. Лактите ти трябва да бъдат така са едно малко повече и не трябва да минават така отзад. Трябва да са е така, на една линия с рамото и лакът. Е това е. А така. И сега от тук трябва е това да го отвориш. Как да го отворя? Никой не е казал, че стана от първия път. А това е нещо, което трябва да си го тренираш всеки ден. Докато успееш. Дед, ти никаква идея, от кога не съм правила нищо за него. Той просто си... Трайсепс доминант куин. Много странно. Защо не е? Защо не е бисепс? Вално се хава, като... Като е залът, като е също. Цяло някакви мъжки ръци, такова, някакви не... Ами тренирани мъжки ръци, просто си имат трицепс. Продължай. Thank you.
Nice.